Сега. Обяснявам пак регламента. Я тук, я тук тинчето. Така, ясно ли е всичко? Имате право на по един удар. Ако не стане, имате втори. Кой първ строши чутората, печели и се явява на втори рунд. Коя може? Бой докато се строши нещо. Готови ли сте? Няма сила, бе. Старт! Удри! Удри да тази глава, чашо, бе! Удри да тази глава, шантова неба! Трябва да се строши, бе, човек! Ужено! Ужено! Трябва да дигнем. Имаме победител! Тук имаме победител. Браво! Вземете си тинчетата!